Така, да покажем нашествието от калинки. Стига да се види, че малко е в сянка. Това е кейла, който сме го оставил за семе. Естествено е пълен с листни въшки. Калинките го намериха. Тази година са десетки. Плъзнали са навсякъде. И всичко се изяжда. Няма да остане и една листна въшка. Да си похапват. Сега им е царството. И с цялата градина е така. Това е.